бавно течащи реки и стоящи водоеми с пясъчно или глинесто дъно и с богата водна растителност. Това е царството на една многочислена и широко разпространена у нас риба. Познавате ли тези оранжево-червени очи? Да се потопим заедно в света на бабушките. Бабушката е доста адаптивна и подобно на други шаранови риби, понася добре бедни на кислород води. Оцелява дори в слабо замърсени водоеми. Видът е стаден и често формира големи пасажи. Понякога плува в компанията на по-едрите си роднини – шараните. И двата вида са всеядни. Край тези чуждоземни великани, бабушките също са в безопасност. Възрастните бели амури се хранят основно с водна растителност. Големите пасажи обаче често привличат нежелано внимание. Дори тези зеленоглави патици изглежда са заинтригувани от насъбралото се множество. Те се хранят предимно с растения и дребни безгръбначни животни. При изобилие от малки рибки не биха се поколебали да разнообразят менюто си. Бабушките са основна плячка за много хищни видове риби, сред които и речните кефали. Тези два индивида дебнат пасажа. Бабушките забелязват опасността. С резки маневри те демонстрират пъргавината си, за да откажат хищниците. За рибоядните видове птици бабушките също са желана плячка. Видът попада в радара и на рибарите. Макар да няма добри вкусови качества, бабушката е обект на спортен риболов. Гмурнахме се за кратко в реки и язовири. В този пълен с опасности воден свят, бабушката се умява да се приспособи и процъфтява. Ако този кратък филм ви е бил интересен, не пропускайте и останалите епизоди от поредицата, както и не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Благодаря!